моментално съм първи курс и учим на УНСС. И моята специалност е економика на чуждоезиковото обучение. И това е това. За мен аз в София съм моментално. Там учам, а сега съм в Македония. Как решихте да учите в България? Просто аз започнах да отивам на семинари към фондация Българска памет и отивах във Варна и там много ме хареса какво ставаше някои обучения и затова започнах да размислям за как ще стане, ако отидам в България да учам. И когато се записах и когато започна моето обучение, мене просто бях въодушевена, защото предавателите са екстремно много добри, искат да поможат. Обучението е всичко наред, всичко е добре. Нямам никаква замерка. Да, какво ви харесва в обучението, освен преподавателите? Това, защото което имаме контролни и това много ме хареса, защото система е много добър. Това е едно добро. Контролните са едно много добро, което можеш ти да се освободиш. Лично аз искам да се върна през Македония и това е много добре. Самият материал е много лесен и преподавателите толкова добре го кажуват и го преподават, що нямам проблем за това какво може да науча. Как виждате бъдещето си? В каква сфера да работите? Искам да запиша и магистратура в София. Това много ме хареса и оттам ще видя какво ще стане. Дали ще остана в София или ще се върна в Македония. Не знам точно, не мога да кажа какво ще стане. Това е за бъдещето.